Здравейте, приятели, предприемачи, бизнес-ориентирани хора и креативни личности. Това е една фраза, която нашия гост днес, Илиан, също се чува доста пъти, защото ни гледа видеята редовно, което е много яко. Обаче Илиан е адвокат, но не просто адвокат, а това другото го забравих. Как беше? Какъв адвокат си? По интелектуална собственост. По интелектуална собственост. Точно така. Всъщност с Илиан... Работим по неща, свързани с фирмата, договори с клиенти и така нататък. И решихме да направим едно видео заедно, в което да говорим за това има ли смисъл и как точно работи цялата тази схема с регистрация на марка, това като име на фирма ли, като какво е. Абе, някакси да хвърлим малко светлина върху целият този филм и хората да могат да преценят дали наистина е важно за тях или не и как точно се прави. Така че, тъй като аз така или иначе не съм много навътре в тая тема, направо ми разкажи на мен. Аз ще кажа какво знам. Знам, че името на фирмата не е името на марката или на бранда. Не е това, което регистрираме. Регистрираме име на фирма, но тази фирма може да има много марки. Примерно аз съм регистрирал фирма, която се казва Flashgate, но мога да имам марка Pepperoni. Факт. Ако тя вече не е заета. Да. Или мога да се опитам да я имам без да е регистрирана, тъй като тя вече е регистрирана. Е, там вече става голяма бъркотия. Добре, нека спрем до там. Че аз имам фирма, която се казва Flashgate. От там нататък, какъв е тоя проблем с регистрация на марки? Предположение, че аз на сайта съм сложил Flashgate. В смисъл, що пък трябва да се регистрирам аз някаква марка и кой трябва да се регистрира марка? Това, което си сложил Flashgate, е твоята марка. Когато в началото започна твоите видеа, обичайно има един звуков сигнал, последвано от една графика, която се завърта и се изписва Flashgate. Да. Това е твоята марка, която когато някой... Той наистина ми гледа видеята, между другото. Когато някой е с гръб към видеото и то стартира, някой ще каже, аха, това сигурно е видео на Flashgate, което сега започва, чакай. Mm-hmm. Това е нещо, може да се регистрира като твоята марка, на името на теб или на името на твоята фирма. Не е задължително марката, която ти регистрираш, да отговаря на името на твоята фирма. Например, вероятно ще използвам много често за Coca-Cola днес, като пример на някакъв бранд или марка, която е световно известна. Coca-Cola за част от своя бизнес за Испания е продал марката си на Schweppes. Schweppes държи правата на Coca-Cola в Испания. Това не го знаех. Да. И там тази фирма, която е Schweppes, нещо, което е, нали, дълго може да е името на твоята организация, на твоето дружество, но марката, това, което отличава от нещо друго на пазара, това теб те индивидуализира на този същия пазар. Ти в дигиталните услуги искаш, когато се чуе твой сигнал, когато се види това, което се изписва като твоя марка, като твоя бранд, хората да го свързат само с теб. Не искаш да свързва с някой друг, затова е много препоръчително ти да потърсиш защита, когато някой иска да наруши твоите права. Добре, как ще стане този номер, че някой ще ми наруши правата? В смисъл, дърче ми скачаш ти утре и си правиш YouTube канал и уебсайт и Facebook страница и ти можеш да се наричеш Flashgate, така да. Ли? Ако изгазвам си първите 5-10 секунди от твоето видео и ги слагам в началото на моето и аз ти използвам твоята марка. И правя гадно видео, което ти казваш, бе, това. И хората започват да ме звънят, такъв е той, дето излезе в някакво твое видео. И аз казвам, или какво по-скоро, що е това гадно твоето видео, нали, колко много е гадно това видео, дай някакво обяснение за това нещо. Да. Ще кажеш, чакай, бе, това не съм аз, някой ми използва неправомерно това, което аз съм създал, това, което мен ме отличава. И това основание ти да търсиш защита на твоите права. Ако нямам регистрирана марка, ако не съм регистрирал това име Flashgate, и все пак това нещо се случи. Какви са опциите там? Защото знам, че целта на този разговор е реално всичко свързано с регистрацията на марка, но какво се случва, ако не съм регистрирал марката, но и ти не си регистрирал марката, но и използваш примерно. Каква е ситуацията там? Аз си казвам, това не е готино. Чакай аз да звъна на моят приятел и адвокат Илиан, който той разбира от такива неща. Какво ще ми посъветваш в такъв случай? Какво може да стане? В такива случаи... Органите, които могат да разрешат проблема между нас, а именно Патентно ведомство на Република България и съответния съд, въз основа на преценка на това, какво ние излагаме пред тях, за това кой първи е използвал правата, това ще разреши нашия спор. В правото
в тази сфера, има такъв институт, който се нарича нерегистрирана търговска марка. Mm-hmm. Ти можеш да използваш. Пример за голяма нерегистрирана търговска марка е 7-8 на mm-hmm. Слави Трифонов. Но, както виждаш, никой не регистрира или не му пречи да си я ползва, защото от 20 и колко години, 30, той я използва. Известен е с това нещо. Надали някой би спечелил спор срещу него, че първи я използва. Защото реално половин България, като кажеш 7-8, даже вече повече половин България вече, знае, че това е на Слави Трифонов. Да. Не. Реално аз мога ли да я регистрирам? Можеш. Но това не би имало смисъл. В такъв случай, той когато разбере, че е регистрирана тази негова марка, той има много силни основания да я прехвърли върху себе си без особен някакъв проблем. Има си специално производство, което ще го защити него, защото в този случай неговата нерегистрирана марка вече е много силна. Mm-hmm. Добре, значи по тази логика, ако аз не съм регистрирал марката FlashGate, но сега я регистрирам и ти това не го знаеш, защото просто си решил, че те кефи, звучи готино и започваш да го използваш. Дори да не взимаш точно моето лого, но си правиш твое си лого, обаче пак казва FlashGate. Пак споменаваш FlashGate като твой бранд. Тогава какво става? Тогава какво правя аз? В такъв случай аз нарушавам правата ти отново. И ти трябва, имаш право да поискаш от мен да спра. Имаш право да поискаш от мен обезщетение за това, че съм го ползвал вече. Да, защото то не просто, че си го ползвал, а ти вероятно би нанесъл щети на моя бранд. На имиджа, който аз съм създал пред... Не просто пред клиенти, а в социалните мрежи с това, което правим. Дори с просто това видео аз съм създал някакъв имидж за определено качество. Не, че високо качество, може да е високо, може да е високо. Определен стандарт, определено качество, което си е мое. Така. Ти си ми подронил авторитета, така да се каже. И затова аз мога да те съдя и да поискам пари за това, което си ми направил. Да, обратно, ако действаш без особено се интересуваш от това, че не си регистрирал марката си, ти неволно или волно можеш да нарушаваш права на някой друг и дори без да знаеш. Затова е важно да се проведе такава процедура, да се провери дали твоята идея и това, което ще предлагаш на пазара като услуга или стока, може да съществува като такова без проблеми. Mm-hmm. Но тук говорим всъщност за всеки един бизнес. Защото на практика всеки един бизнес, той се рекламира. Той има, примерно, Facebook страница. Той има някакво име. И аз честно ти казвам, от бизнесите, които познавам, не знам дали познавам някой, който си е регистрирал марката. Това е потенциален проблем за него. Mm-hmm. Особено ако се разрасне, особено да. Ако му някакъв прогрес. Зависи от амбицията на съответния предприемач. Естествено, ако не му пука въобще, да. Затворете това видео, ако не ви интересува, нали, ако не се целите да израствате или да стигате някъде далеч, а просто си играете, затворете това видео, ще ви загубим времето на практика. Но ако някой сериозно иска да гради нещо, както аз заедно с моите колеги искаме да създадем името FlashGate като символ на иновативност в маркетинга, в продукцията като цяло. Това за мен е важно. Това е важно, и не само на ниво, че ти ще си разпознаваем, ти можеш да го използваш по много начини. Марката е актив, особено ценен в дигиталната ера вече, тъй като в интернет, целият бизнес, твой особено, се намира в интернет. Mm-hmm. Когато ти искаш да използваш някакви чужди средства, за, mm-hmm. например от банка да получиш инвестиране, за да разраснеш твоя бизнес. Трябва ти голяма инвестиция. Когато ти си инвестирал време в твоя продукт, марката ти е разпознаваема, тя е регистрирана, възползвайки се от регистрацията си, ти можеш да я покажеш на банката, тя да я оцени на действителната й стойност и да получиш едни добри средства срещу нея, отдавайки я като обезпечение. Като залог. Да, например. Добре, как така бранда може да има стойност? Мисля такъв, как може някой да постави цена? Със сигурност има някакви начини, изцяло практични, но как някой може да постави цена в момента на бранда, който аз стартирах, FlashGate, примерно? Има обективни критерии за това и специални лица, които изследват този въпрос. Те са въз основа на отработени
практиката и в бизнеса критерии. Mm-hmm. Така че не е цена, която ти даваш за твоя бизнес, не е цена, която този... Може би на базата на годишните приходи. Това е от значение. Под този бранд. Да, от значение е териториалния обхват на марката ти, къде предлагаш твоите услуги. Общо взето много, много критерии, които са доколкото правни, толкова и житейски, защото доколкото повече хора достигаш, толкова по-ценна е твоята марка. Mm-hmm. Mm-hmm. Интересно е, защото може би малко хора се замислят за това, че много предприемачи, не това мое случай, поне за сега, mm-hmm. но много предприемачи започват един бизнес изцяло с идеята да го стартират, да го развият много и да го продадат. Това има идеята, за да могат да вземат парите, да ги инвестират в нещо друго, което да го стартират още по-добро, още по... с още по-голям потенциал, да го mm-hmm. развият него и да го продадат. И това е едно... Както, примерно, Instagram, те растяха като една независима платформа до момента, в който Facebook ги купи. Но Facebook искаше да купи Snapchat, но те казаха не. Съответно, там няма да влизаме в тази история, как едни откраднаха от другите друго, но въпросът е, че ето как Instagram като апликация се издигна един бранд, една... Парче е софтуер, да. Реално, което е създало огромна стойност и след това са го продали на Facebook, но когато Facebook го купува, те не го кръщават също Facebook или Facebook 2.0, да. А то продължава да бъде Instagram, защото там е стойността. Така е. Така ли да го разбирам? Точно така, обаче ако Instagram не бяха регистрирали своята марка, те няма как документално да го прехвърлят на Facebook, така че да е ясно за обществото, че Facebook вече се разпорежда с тези права. Затова си има такъв централизиран регистър, в който се следва процедура за регистрация. Оттам нататък вече се проследява собствеността върху твоята марка. Окей, до тук звучи интересно. Обаче сега ще задам един въпрос, който не знам дали е окей да ти го задам в видеото. Колко би струвало да се регистрира една марка? Това вече зависи от обхвата на твоята марка. Има си базова цена, която не е много висока. Има си специалисти, които ще ви помогнат в тази процедура, които също ще получат някакъв хонорар. Но цената се оскъпява в зависимост от това, доколко ти искаш да опишеш като обширна твоята марка. Има си определени класове стоки и услуги, mm-hmm. за които можеш в твоя случай маркетинг, дигитална агенция. Да, дигитална агенция. Реклама. Mm-hmm. Това ще са твоите сфери. Няма да си регистрираш марката за лютеница, примерно. Mm-hmm. Mm-hmm. И колкото повече неща добавяш, толкова повече се оскъпява твоята марка, но това я прави по-нестабилна. Защото ти се концентрираш именно в дигиталната среда. Mm-hmm. Ако тръгнеш да изкарваш физически продукти, или планираш или не планираш това нещо, там може да имаш по-слаба защита, ако някой конкурент използва вече марката FlashGate за физически продукти, които вече продава. Mm-hmm. Там би било проблем. Да. Добре, айде сега да завъртим малко нещата. Аз съм създал фирмата FlashGate, създал съм бранда FlashGate, правя някакви неща, но аз след това решавам да направя дърчем онлайн платформа за образователна платформа. И искам да кръстя FlashGate Learning, примерно. Така. Тук продължавам ли да използвам марката FlashGate или трябва да регистрирам FlashGate Learning като отделна марка или като част от другата марка? Как става това? Защото знам, че го правят някъде от друга гледна точка. Пример, който даде с Coca-Cola. Coca-Cola имат Coca-Cola, имат Fanta, имат Sprite, имат и напитки, които в България други няма. Примерно Aquarius, който е вода с соли и не знам с там какво. Също е на марката Coca-Cola. Но те отделно регистрират всяка марка като подмарка или си е абсолютно отделна марка? Абсолютно отделно си регистрират марката. Тя просто е собственост на... The Coca-Cola Company. Да. Ясно. Но има в българска действителност може да се използва този един такъв друг трик, какъвто бих предложил на хора като теб, примерно. Ти можеш да регистрираш тази твоята марка на твоето име. И след това да използваш в твоя бизнес
отдавайки я под лицензия на твоята, на твоето дружество FlashGate. С което ти ще имаш така един бонус в финансовите си резултати в края на годината. Значи аз създавам FlashGate като марка. След това създавам FlashGate Learning като марка. Така. Имам две марки, които са собственост на моето дружество. Точно така. Аха. И развиеш като два отделни бранда, които по-отделно можеш да продадеш в някакъв период. Да, те имат тази независимост. Да. Или мога да продам 30% от единия. Да. Но ако продавам фирмата, ако продавам 30% от фирмата, този на който я продавам... Той ще се ползва от 30% от активите в крайна сметка. Значи това ми дава много повече, много повече опции. Добре, можеш ли да кажеш абсолютно, как да кажа, с някакви по-конкретни примери, за кой е важно това? При кои случаи това се заслужава? Но с конкретни примери. Да речем, ако някой има онлайн магазин за неща, които внася от чужбина. Според мен, той със сигурност си заслужава да си проведе тази процедура по регистрация, защото онлайн магазините са много. Добрия собственик на онлайн магазин иска да се отличава от останалите. Той иска да използва своята марка по такъв начин, че когато се говори за онлайн магазини, хората да се свързват с него, а не с неговите конкуренти. Затова той, за да се отличи, трябва да има своя марка. Добре, а хората, които нямат такава възможност, просто защото не, че не могат да платят за тази услуга или процедура, по-скоро някой си прави хендмейд нещо си, примерно колани, портмонета от кожа. За тях е много важна марката. Защото наистина по това ги различават. Много повече отколкото големите, защото големите те са много наложени. А малките стартиращи бизнеси, при тях е още по-важна марката, защото тя трябва още повече да се отличава и те настъпват на тази марка. За тях това е нещо супер важно, но в същото време никой, и включително аз, не се бях замислил за това, че е важно да регистрирам, но пък като че ли трябва да се изчака малко, не мислиш ли? Или според теб в момента на стартирането е хубаво да се регистрира? Нямам представа, питам те, не се опитвам да те насоча към отговор, който аз искам, просто наистина не знам отговора. Важно е в самото начало да се пристъпи към регистрирането на марката, за да имаш ти много ранна защита върху твоята идея. Ти не знаеш докъде тя би стигнала. Всеки бизнес е свързан с някаква инвестиция. В случая, регистрацията на марка, ако ти сериозно ще се занимаваш с твоя бизнес, тя ще се изплати многократно във времето. Защото регистрацията трае 10 години, ти плащаш първоначално една сума и забравяш за нея. След 10 години вече я подновяваш, може да я подновяваш без ограничения във времето. Добре, за малки бизнес също е важно, абсолютно го разбирам, но може би те го виждат като нещо много далечно, като нещо, което никога няма да се случи пред тях, те да имат такъв проблем. Но какви... Реално, пример, който дарахме за FlashGate, че аз използвам FlashGate, ти решава да използвам FlashGate, това е доста елементарен, доста очевиден. Но с регистрацията на марка, какво също регистрираме? В смисъл, при регистрацията на Fanta, предполагам, че е описана рецептата, точната рецепта на Fanta, или това е нещо коренно различно, което се казва патент. Различно е. Това е патент, за което говориш. Марката може да е няколко вида. Може да е рисунката на изписването на Fanta. В случая Fanta използват определен шрифт и почерк да използва. Това е част от марката. Точно не така. Просто думата. Точно така. Те имат защита върху самото, думата Fanta. Но и върху общото, така е изписано върху, върху визуалната... по начин, на който го познаваме. Да, това е така наречената комбинирана марка, която се състои от различни елементи, всеки от който е защитен чрез самата регистрация. Но ти можеш да си регистрираш или само дума, или само някакъв знак, който си измислил, или звук, или 3D обект, нещо движещо се, каквото. Чакай, мога да се регистрирам звук? Да. Като все едно си регистрирам марка? Точно така. Значи, твоята марка, моята марка може да има един конкретен звук, да. Който по пътя на логиката и според моите скромни познания в сферата, не може да е звук, който всички познават или който съществува в природата или нещо от родата. Не може да си регистрирам чурликането на едно връбче, защото това е абсурдно. Да, но ако внесеш някакъв творчески елемент в него, ще можеш. Но
чакай, каза нещо интересно всъщност. Звук, но и шрифт, и визуално, и до какви детайли можем да стигнем? В смисъл, когато се прави тази регистрация, колко информация мога да дам? Имаш. И къде е границата между марка и патент? Примерно, ако аз искам да патентовам начина, по който ние седим, точния ъгъл, разстоянието до микрофона и бекграунда, това какво би било? Патент или марка? Това би било патент. Това би било патент. Да. Някакси ми се сливат двете неща. Патента е нещо, което е, за да го кажем по така разбираемо за обществото, нещо, което развива по някакъв начин някаква идея. Някакъв тип рецепта. Да. Нещо, което до сега го е нямало. Аз съм човека по простите думички. Някак си намирам винаги простите думички, за да обясня нещо много сложно. Много добре го правиш. Нещо, което до сега е било рецептата на Кока-Кола, е била някакви съставки. Слагаш нещо ново, получава се нещо съвсем различно. Това е нещо вече. Но там може... и не с цел да навлизаме много в тази тема, но все пак е интересно, че трябва да има някакъв процент разлика. В смисъл, не мога просто да взема 1 литър Кока-Кола и да капна капчица, примерно кокосово масло и вече да е различна рецепта, трябва да има някакъв процент разлика. Точно или процент така, прилика. Той е нормативно определен, нарича се изобретателска стъпка в нашия... Обаче има точните думи, въпреки че аз знам как да използвам прости думи, за да обясня сложни неща, той пък има много сложни думи, но пък изключително точни. Как? Нормативна стъпка. Не, изобретателска стъпка. Тя вписана е в закона това нещо, че ако направиш ти такава стъпка, че... Ако да няма толкова разлика, значи ти нищо не си изобретил, ти просто си твикнал да. нещо. Да, но има една комисия, която ще гледа и ще реши... Абе, това... Има хора, които го проверят, да. Така не? Това така ли? Наистина ли е толкова ценно за обществото, за да го защитиме по този начин? Да. Добре, сега ще задам много хипотетични въпроси. Ако ти си в Ловеч, аз съм в Димитровград и едновременно решим да регистрираме една и съща марка, какво се случва? В смисъл, може да е случайно, може да е защото се опитваме да се конкурираме за нещо и на двамата ни е хрумнало и се състезаваме и сега двамата влизаме и регистрираме марка. Хипотетично да кажем, че е невъзможно да стане в една и съща секунда. Защото регистърът е електронен, когато влезе документите там, се регистрират точния момент, в който ти си ги запазил. Единия ще изпревари другия с поне една секунда. И там вече разбирам. Първия по време ще е първи по право, ще има преимуществени права срещу другия. Значи това някой седно е го измислил, а? Мислено. Някой ме е помислил. Добре. Последен въпрос, за да не удължавам прекалено много видеото. Mm-hmm. Можеш ли да дадеш някакъв съвет за хората, които развиват някакъв бранд, дори да не е конкретно свързан с регистрацията на марка, или пък да бъде конкретно свързан, както ти прецениш, нещо свързано с бранда им, с марката им. По какъв начин могат да я опазят, примерно временно, или за какво да гледат? За какви червени светлини да гледат, като сигнали за проблеми? Моят съвет към всеки предприемач, всеки, който би искал да стартира с някаква идея, е възможно най-рано да се ориентира към регистрацията на марката, за да може да му е нещо гарантирано като такъв сигурен и много ценен актив, който в бъдеще може да е и безценен. Цената на този актив не мога да определя. Това е нещо изключително ценно. Да, как ще определим колко струва Apple? Просто като лого, бранд. Аз да се го купя и да се го сложа и тук на вратата. Както казах, това е изключително ценен актив, който може да се продава, може да се отдава под наем или лизинг, може да се използва за обезпечение, за средства, които можеш да привлечеш, за да си развиеш бизнес. Но всичко това става, ако ти имаш това удостоверение, документа, че ти го притежаваш това нещо. С нерегистрирана марка тези права ги губиш. Ясно. Добре. Има ли нещо допълнително, което аз не съм ти го задал като въпрос и ти искаш да споделиш? Просто профилактично винаги задавам такъв въпрос, като разговарям с някой. Да не би да си мислил нещо да споделиш и аз да съм те прекъснал. Ако няма, няма. Не би се, не мога да се сета за нещо, което не обхванахме. Вероятно има много теми, които можем да зачерпнем по темата, но... Добре, и със сигурност ще го направим бърже. Приятели, обърнете внимание на това, за което говорим днес. Мисля, че е важно и интересно. И в същото време искам да ви надъхам да напишете в коментарите, ако нещо конкретно ви интересува по някакъв начин, нещо, което сме споменали или нещо, което можехме да споменем, но не го направихме.
Няма как да отговорим на абсолютно всичко по темата. Аз задавах напълно истински въпроси на Елиан. Въпроси, които на мен ми хрумват и които съм имал преди и които имам и сега. Така че този разговор беше напълно реален. Но ви подканвам наистина да зададете, ако имате някакви въпроси под видеото, и ще се постараем да обърнем внимание и да отговорим. Но помислете си наистина за това нещо. Както и в друго видео разговаряме за темата за адвокатите, кога човек имат адвокат, и това не е момента, в който има проблеми, а е момента, в който е възможно да се забърка в проблеми, което е на практика след като вече има съзнание, той има нужда от контакт с някакъв адвокат. По същия начин, по който в друго видео говорихме за това, че идеята не е да имаш достъп до адвокат, когато вече си се оплел в проблеми, е много по-добре превантивно да комуникираш с адвокати, да си имаш като човек, на който разчиташ за такива теми. Същото е с марката. В смисъл, идеята не е да се свържете с Илиан или с някой негов колега в момента, в който някой се опитва да ви открадне марката или да ви създаде проблеми по някакъв начин. Идеята е да го направите преди това въобще да се случи. Или преди да има възможността някой да го направи. Мисля, че това е цялата концепция на видеото. Сега, конкретно на заглавието, смислено ли е, заслужава ли си, това всеки го преценя на базата на финансовите си възможности, но все пак това не е нещо, което струва милиони да го регистрираш, струва милиони да го купиш от някой, който вече го е развил, но мисля, че това е важен детайл, така че обърнете внимание, помислете си, разгледайте и още информация, препоръчвам ви да видите някое подобно видео, което след малко ще ви се покаже, и от нас до следващия път. Благодаря ти много. Yes, благодаря. Това беше много формален край на видеото. Благодаря ви много. Някак се едно прецакваме това какви пичове сме благодаря ви много, Илиан. Нещо беше окей. Окей, до следващия път. Това се получи малко по-добре, нали? Супер.